Здравейте! Днес Какави Иланка ще ви дава полезни съвети за живота. Може би ще около 5, не знам, не съм ги броила. Ох, това видео ще е полен провал. Така че, пригответе се, аз трябва да решавам задачи, така че по някое време ще взема да решавам задачи. Но като цяло ще ви доня разни глупости. Да започваме. Ще западна. Така. Първия съвет за живота ви като цяло, независимо от възрастта ви, е да не се обграждате с токсични хора. На мен първоначално понятието токсичен човек не ми беше много ясно, но сега аз ще ви разясня в моя светоглед какво значи това. Токсични хора са такива, които просто ви вгорчават живота повече от кафето на Starbucks без карамел. Това е. Просто това е. Да, просто такива хора, разкарвайте ги, не ви трябват. Втория ми съвет е, главно към аудиторията до 20-25 години, някъде там, до тази възраст. Така, учете адски много. Аз съм на 13, но ви го казвам, защото ще ви оправи живота и повярвайте, изпълните ли дори само този съвет, живота ви ще стане 30 пъти по-леко. Съвет номер 3. Кой беше съвет номер 3? Взимайте си винаги домашни любимци. Те направо ще ви смекчат живота. Ще ви оправят. Ако се чувствате зле, ще се почувствате по-добре, когато имате домашни любимци. И най-важно за тях е да им обръщате внимание. Много, много важно. Обръщайте винаги внимание на своите животни. Много, много е важно. Сега аз, понеже няма какво да правя, малко ще ви разкажа за личния си живот. Така, значи преди една седмица си взехме котенца, две малки котенца на около един месец. И ние ги взехме преди една седмица, при което те спят в постройката на двора. И явно вечер им става студено, едното от тях му бяхме топнали муцунката във водата, за да разбере къде. И не беше пил вода 4-5 дни. И тази сутрин отиваме, то почти умряло, измръзнало, много зле. И нямаше никакви признаци за живот, но въпреки това аз много се притесних, казах на майка ми, тя го заведе на ветеринар. И сега ветеринарката му би 3 инжекции, храним го с принцовка, с вода и захар. Общо взето, пазете си домашните любимци, защото това е вашето щастие в живота. Освен хората, които не са токсични, и домашните любимци, и самите вие. Това просто е рецептата за уникален живот. Четвърто правило. Яжте шоколад, много шоколад. Колкото ви седе, толкова. Но трябва да компенсирате това количество шоколад в два пъти повече плодове. Именно за това аз сега няма да последвам съвета си и ще направя това. И на пето място, последния ми съвет за днес е да уважавате хората, които ви помагат. Тоест, има една поговорка, не би ръката, която те храни. И, например, нали, трябва да изписвате уважение към своите родители, към своите учители, към своите баби и дядовци. Абсолютно всеки, който е по-възрастен от вас, е добре да уважавате, като става на предвид за разлика от повече от 10-15 години. Нали? Да кажем, ако ви е някой съученик, който вие не харесвате, не е нужно да му говорите на вие, например. Бяха ли ви безполезни тези съвети, защото имам чувството, че на никой не помогнаха? Както и да е, това беше видеото от мен за днес. Много се надявам да ви е харесало. То беше доста кратичко, но просто ми хрумна спонтанно да го направя. И защо не? Може да видите този бардак зад мен. Това беше! Чао!